Хора, трябва да ходя на лекар, защото ми е подут лимфния възел. Ето тук. И трябва да си оправям багажа за Варна, защото нямам никакво време. Но трябва и да се виждам с една приятелка. Но трябва и да ходя до гарата, да купувам билети. Но трябва и да намеря транспорт до гарата за до вечера, защото нямам такъв. Но трябва и да си оправя багажа, който не мога да си оправя, защото не мога да подреждам багаж. Не знам даже какво да взимам и просто нямам идея какво да правя. Ще ви апдейтна за лимфния възел и трябва и да пазарувам лекарства. Добре, отивам, ще ви апдейтвам по пътя. Здрасти. Главата ми толкова много ме боли, че не знам какво да правя. Отидох на лекар за лимфния възел. Казах им, имам подут лимфен възел и сливица, защото така го чувствам. Буквално лимфния възел си личи, че е подут, а сливицата просто я усещам, че е подута. Знаете ли лекарката какво ми каза? Имаш подут лимфен възел и сливица. Аз казах, вау, не знаех. А сега ме боли глава. Но не, реално това не е нищо, настинка е. Прати ме да си направя кръвни изследвания, това ще го правя като се върна от Варна. Сега събирам багаж за Варна и така, видях се с Теди. Минах през Дъглас да си взема ниацинамид, защото е част от ежедневната ми рутина за почистване на лицето. И понеже в Дъглас на Витушка, жените ме познават, защото в 8 и 9 клас всеки ден ходих там и си купувах парфюми на Ариана. И те ме познават като Марти, най-големия фен на Ариана Гранде. И отивам да си купя това. И понеже в момента към Cloudpink има тесте карти за игра на Ариана. И тя беше като, Марти, можеш ли да почакаш за малко? Искам да ти дам нещо. И аз почаках малко и тя ми извади картите за игра на Ариана. Прилича на кутия за цигари. Сега вече си имам кутия с карти за игра на Ариана. Буквално вчера звъннах на моята най-добра приятелка Еми дали не иска да си купи Cloudpink, само единствено за да си взема тези карти за игра. И днес отивам там и те ми ги дадоха безплатно. Аз обожавам тези жени. Особено една от тях. Не знам името, но надали гледа, но много благодаря за всичко. И всеки път ми казват колко съм пораснал. Това е много готино. Много е сладко. Винаги. Сега трябва да си дооправя багажа. Можете да ме гледате през това време. Хора. Почистих и се преоблякох. Главата супер много ме боли, не знам защо. Поред мен съм настинал, но не съм в много добро настроение, няма да лъжа, малко съм крив. Затова ще снимам малко по-късно. А и без това не е интересно да ме гледате как го правям. Това е за сега. Продължавайте да гледате. Добре, всъщност се сетих, че искам да ви кажа нещо. Нощи бях на гости на Леля. Там бяха братовчетка ми, приятеля и чичо ми. Много сладко. Намерих от онези ластици, които се плетат гривни, които използвахме като малки да плетем гривни. Obviously. Не знам, много съм неадекватен. Все тая. И започнах да плета гривни. И сплетох на всички по една friendship bracelet. И накрая Вики и Кристиян, братовчетка ми и приятели, ми оплетоха и на мен и сега всички сме в един клуб. И накрая оплетох и на Рим. Това е. Ще я дам във Варна. Това е. Нека видим дали ще успеем да го затворим. Не очаквах, честно казано. Миналата година с Рим си подарихме картички за Коледа, наклонена черта, Нова година. И тази година се разбрахме отново да си направим. Обаче аз не съм я и почнал тази година. А миналата година беше доста добро качество, така че не знам какво ще правя. Но сега ще импровизирам в последния момент. Ще ви покажа най-вероятно като вече е готова, защото като снимам ми се забавя процеса на действие. Така че ще се видим след малко. Направих това, защото исках да е грозно, но в същото време очарователно грозно. Това сме аз и Рим, давайки си коледни подаръци с брокат. Не знам. Не знам дали е очарователно грозно или просто грозно, но го направих. Надявам се да й хареса. Броката няма да изсъхне докато тръгна, не знам какво ще правя. Ще ви апдейтна за това. Здравейте! Така, очевидно вече съм във влака. Една приятелка ме докара, понеже Иви, която снима в момента, беше достатъчно мила, че да дойде 40 минути след това, което се бяхме разбрали. Си поговорихме в колата, което беше найс. Сега се настанихме и за първи път се возя с влак в България. И той е спален вагон. И реално спалният вагон е доста готин. Не очаквах да е толкова готин. Иви е направила сандвич само за себе си. На мен не ми е взела. Не го направих аз.
А кой го е направил? Мама. Аз дори не я гледах, не знам какво има в него. Патетик. Сега може би ще си поговорим, ще играем на столни игри, ще се забавляваме цяла нощ и няма да спим. Тя май не е много съгласна. Кажи здрасти. Здравейте. Да, ще спим. И другите забавления също. Не каквото си мислите. Вижте колко е готин спалния вагон. Тук имаме огледало, мивка, тук е леглото на Иви отдолу. Има шкафче. Тук можем да си сложим багажа, обаче ние решихме да сме селени и да е долу. Вратата се заключва. Единственото, ето че ни го няма прозореца. стълба за втория етаж на леглото. Да, тази стълба май се мести. Да, ама трудно, не е на колелца. Се тая, няма да я ползвам. Качих се без стълба. Ако бях аз, ще е малко по-трудно. Реално много се вълнувам за това пътуване и мисля, че ще е супер готино, обаче не знам дали няма да ни хване съклета доста бързо. Защото и това е възможно. И сега ми се доядоха брускети, марети. Брускети, марети. И нямаме брускети, марети. И не знам какво да ям. И явно ще ям онези полуизядени грезини, които намерих в нас. Добре, ще ви апдейтвам. Късмет, Чарли! Тръгваме я като земетресение. За първи път съм на български влак. Я отвори това. Излитаме! Майката на Иви е подготвила пилешки хапки за Иви. Разбира се, за мен кучета ме яли. Но сега ще ги хапнем. И ще ги ям и аз. Майка на Иви, ако гледаш, и аз ям от хапките. That's all. Девет часа във влак чалендж. Моля, 9 часа затворени в една стаичка чалендж. Още не са малко. На отиване. Почти 9. Вие ми сръте. Деца така не се прави. Искам да ви дам POV на Иви. Ние буквално сме като Алеко Константинов. Буквално това изтърсих току-що. Наистина се чувствам като Алеко Константинов в Чикаго и назад. Ще го кръстим от Варна и напред. Защото от Варна по-назад няма. Варна е cool. I like Варна. Всъщност за първи път отивам в Варна. Можете ли да го повярвате? Такъв красив човек да не е роден във Варна. Коментирайте! Ти май си от Варна. Защото май съм от Варна. Толкова съм хубав, че трябва да имам корени. Там не мога. Няма как. Сега ще легнем да поспим малко, защото сме доста изморени. Мислех да обработвам видео, обаче не мисля, че имам сили. И има някакъв много гаден шум, който не знам откъде се появява. Надявам се да можем да заспим. Това е от мен. Чувствам се като в затвор, така изглежда горе-долу. Но сега ни събудиха, поспахме, доста добре бих казал. Рим ще ни изпрати такси и ще отидам от тях. Това е планът. Пътуването беше много готино и бих пътувал с спален вагон отново. Ако имате възможност да пътувате с спален вагон до някъде с ваши приятели, давайте. Много е забавно. Ще се видим във Варна. Еми иска да ми покаже трик с картите ми на Ариана. О май гад! Найс. И тя е на Queen. Много са готини. Сега ще позная каква му е картата. Каква Не гледам, карта? изтегли си. Изтеглям си, показвам я на камерата. Ариана Гранде се намира на картата ти. Как позна? Не мога да ти кажа. Аз даже не мога изобщо, не знам как го прави това. Аз съм просто... Факир. Абсолютно ненормално. Астор, чували ли сте го? Кое? Астор, чували ли сте го? Не. Кажи да, той е много известен. Да. Аз съм го учила.
Супер. Аз съм... 12 и 21 и още не сме излезнали да разглеждаме Варна. Ма я не се оплаква, я виж каква софра имаш. Имахме софра, ядохме палатвинки, правихме гривнички. Да. Рим ми направи тази розово-зелена гривна. Аз имам, дайте да ви демонстрирам, значи те са ми от Марти. Това е лятна Еми, това е зимна Еми. Да, лятна Еми, зимна Еми. И аз нося и двете в момента, защото съм биполярна. Не знам. А това е моята, която Еми ми направи. Това е целогодишното аз. И това е тя на бала. Да. И смятам, че ще мога подходящо да се носи с балната роля. Точно така. И смятам да ми направи комплект в коле и юбици. Абсолютно. Давай. Искам да го видя. Отиваме да се разхождаме из Варна. И вие всяка майка някога видя морето там и полудя. Да, уникално, вижте морето. Не знам дали го виждат. Все някъде там е. Рим сега ни разхожда и с тур оператор. центъра. Центъра. На това селце. Абе, сега си обиждал Варна по този начин. На всяка обида минус 1 лайк. Не мога да си го позволя. Hello! Аз да се видя. Хората ме гледат мръсно. Мръсно? Мръсно ме гледат. Мръсно? Мръсно ме гледат. Разходка във Варна, ден преди Нова година. 2023 свършва утре. Утре е Нова година. Но това сигурно е различен влог. Да. Ще се видим до година. Ще се видим до година, хора. Не, всъщност този влог ще е качен до година, така че. Да, именно. Това влог чак до година мисля да го кача. Вижте колко съм яка. Момент. Опа, ще пам. Аз също съм як. Така е. И всички сме яки. И аз също съм яка. Моя има много яка. Ма всички сме много яки. Някой ще каже, че сме от Варна. Ти май си от Варна. Ти май не си. Моля. Моля. За да разберете, гледайте ето това Ето видео. това видео. О, почнаха да връщат. Айде, чао. Ще харчим пари. Взехме си Старбъкс и си мислихме, че Рим и Иви са отвън. При което излезнахме и се оказа, че те са вътре. И Марти отиде да им чукне на стъклото, за да им привлече вниманието, нали, да излезнат. При което той почука и тук бяха седнали две жени отвънка. При което той почука и завъртя се. И Рим, нали, видя ни тръгна да излиза. При което жената се обърна. И беше казала: здравейте! И Марти: здрасти! Оказва се, че говори на други жени. Зад нас. Търса. И Марти: мани! Нямам дума. Не мога, зле. Не мога да повярвам, че съм на море през декември и то на 30 декември. Утре е последния ден от годината. Това е толкова странно. Не мога просто да го преумея. Не знам, много е красиво. Този момент ще ми бъде запечатан в ума и в канала. Кой канал? Абонирайте се! До тук. Υπάρχει εδώ
Albano, barba Janim Pulis, Mado Fostina Tocano, Unema Bruscardigis. Чакайте. О, аранжимент. О, не. Трагични сме. Четиримата са скама. Готово. И накрая ще се качи точно една снимка от всички тя направи. Да, другите ще репостнат. And that's Gen Z. Искам да пробвам това суши бол нещо. Много е хубаво. Давам ви Рим да ви кажа какво и къде е това във Варна. Така, не съм много добре с улици и така нататък. Хълт съм, съжалявам. Казва се Теле 60. И отзивата е малко по-нагоре. Хепи на Севастопол. Не мога да го обясня това. Добре, кажи името и те ще го намерят. Казва се Теле 60 и предлагат много вкусни неща. Да, много е яко. Рим ни води на някакво място, което е толкова отдалечено от всякаква цивилизация, че изобщо ходим от 10 минути в някакво село. И да, вижда се Варна, но заслужава ли си наистина? Виж това село! Чакай, стой! Какво е това? Това е село! Това не е село, това се води вид квартал. Ама това буквално е село, това е селска къща и това е селска къща. Не. Значи да, там се вижда Варна, но това не значи, че това не е село. Значи Княжево е село. Ама то Княжево си е село, аз какво да ти кажа? Да бе. Квартал Галата. Да бе, Гала тук никога не би пила кафе. Напротив, и Кристина Петрашка. Стига си тропа от Варна. Аз не тропам Варна, аз харесвам Варна. Просто си харесвам Софията. Ама това не е част от Варна, ти току-що каза, че е извън Варна. То се води област Варна. Ох, боже мой. Ще ви апдейтна, ако оцелеем. Апдейт. Заслужаваше си. Много е готино. Признавам си и хора, вижте луната, това е луната. Ще успеш ли? Изобщо не се вижда на камерата. Ще пробваме да сложим снимка. Брутално.